Ostákol rata. Spalkole. Здравейте и добре дошли в новият влог. Трябва да си измисля някаква готина фразичка, която да казвам в началото и в края на всеки клип. Ще помисля върху това. Да. Сега ще ви дам малко бърз апдейт. Около 4-5 дни бях в София. Тези, които ме следват в Instagram, най-вероятно сте видели постовете и сторитата от там, които качих. Вчера се прибрахме заедно с Радостин в Бургас, тъй като сме на рожден ден на Наско, който ще видите малко по-късно в клипа. В момента чакам Радостин да се прибере от зала, да се оправим и да отидам да вземем подаръка, който ще подарим на Наско. И вече след това се чакаме пред тях и ще отидем в една много готина къща, която не си много красива. Ще видите след малко. И общо след това е. Ще се видим след малко. И това е най-бавното същество на планетата. Доста бързо се оправих на път. На всичкото отгоре яде. Я виж кова пашка има. Да, много кофти. Как да нямам. Добре, настанихме се в къщата. Сега ще направя един хаус тур да ви покажа колко е яка. Сега ще влезем вътре. Отворено. Ей, това е хола. Аз мисля, там видя, защото ще го имам Макс. Да. Има много готино райграш, че има басейн ето тук. Е, ние няма да си къпнем басейн, разбира се. Фак! Може би. Тя на два етажа, ние ще спим на вторият етаж. Сега ще се качам да ви покажа. Това е кухнята. Това е рая. Това е протеина. Готов. А аз какво бъл? Аз не ям почти месо. Има 6 кг месо. А тук това не е за 18 плюс, трябва едно. Да. 18 плюс. Цензура. Тук са ми малко сосовете. Аз къде ще по-малко. Много добре. Без калории са. Малко са. Да. Само колата не е зиро, нали да се? Гилецата, хляб. От Лидъл. Не плаща това, стига. Трябва да не спонсорят вече. Тук малко карички тя. Краставички. Чипс. Чипс, вънка тя ви е показала. Басейнчето, барбекюто. Басейнчето, барбекюто правим сега. Сега ще покажа и горе спалните. Най-лошият случай, ако не стане барбекюто. Да. Там. Ще стане, нали ти го правиш? Това е стаичката ни. Какво правиш? Happy birthday to you! Давай, гръби! Айде! Ай, първата за теб! Сега, ако му стане с пътна. Коя си взе? Сега че цвет беше. Трябва да половина не я да изяш. Да. По-голяма кашва. Значи ето и тая там. Посмята си я запазва. Не, не може чак да взема. Не, аз ще дам да си вкусиш, ако искаш. Делка ме. Да, искаш ли делка? Тя разрежи на две. Ай, къде там? Сладци. Защото там слагаш. Да, ще по-малко. О, по-голямото на мен, да. Усъхна ли я малко? Да, няма. Тя с кое? Брауни. Я. Тази мен сме стяла. Много сладко. Не, ще глум се, не цялото. Аз на хапка си. Няма цялото. Добра. Подаръка. Нож. От мен. Нож. Марто и Сисо, който за съжаление не е днес тук. И от Сисо, да. Необясними причини. Късай направо. Не дува ни по-разно. Там не мога да ви мисля, че.
който... То мисля, че това е първата, да? Не, не е това. Първата. Така, тази е първата, тази трябва да е тук. Трябва да е. Да, тази трябва да е тук. Да. Много много. Да. Не, защо си започнал? Рамски се отблизо. Много, много ти. Не, много сме. Наистина, не знам, не знам какво да кажа, просто без думи съм. Е, от тук ако скоча... Лошо. Стойка. Айде на разходка малко да ви хасил. Айде. Едно. Две. Фак! О, боже. Преживя нещо доста голямо. Харесваш ли си? Не! Като се видях, не. Не. Ще ставам така, за да не ме харесваш ти. Не. Оставям те. Край. Зарязах гаджета си за това. Това ще е... Зарязва го. Кажи, за какво беше това нещо? Това беше, защото Кри Захариев, който е друг ютубър, ме призвика да се обръсна под водата в басейн с машинката. Добре ли си? Не. Сега вече сериозно кажи, там малко прекъсна, Кри Захариев те предизвика да направиш това нещо. Да, предизвикаме да се обръсна в басейн под водата. Очаквах, че трябва да е в такива обстоятелства, обаче няма как да е в предизвикателството. Няма да чакам да намеря друг басейн в скоро време, така че реших да действам. И сега реши да останеш с този мустък. Не, ще го махна. Много ясно. Ще не ме харесваш така. Мой причина бавно развиваш. Happy birthday to you. Ей, това всичко, всичко е за мен. Снимаме ли? Питам всички. Ще изям всичко. Едва ли? Остава хората. Алколя. Прощи от ноя дикли. Не, не, не. Поспиша. Е, нищо не направи. Е, много готино това. Упреято. Да. Тук е Д и отзад е рест отзад му е. Не може, има Д от 18. Да? И отзад е рест. Не стана да е рест, да. Дай ме бой по-надолу да го начи. Може да правим снимки. Се не. Дено ли е? Саста, къде го прати? Yes. Вече се прибрахме от рождения ден. Сега отиваме да тренираме. Аз съм малко изморена, боли ме главата. Радко също го боли. Това пием енергия. Да, взехме, така да той ми взе монстър. Ще го спия след малко. Ще пиеш хелче. Взялото ще пия едно пустърче. Аз днес ще тренирам горна част. Ти цяло тяло? Да. Добре, айде. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are
Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Вече сме обратно вкъщи и сега си правим протеинови палачинки. Мастър на това. Точно това ще да кажа. Аз си сложих увесени трици, около 60 грама, 2 банана, 3 яйца. Ти си слагаш 5, защото си прасе. Защото съм по-здрав. Е, Войто, крака ти изглежда много голямо. Да, защото стената е готина, да. И една доза протеин на прах на Single Cell, този не е вкусеният. Линк ще сложа долу в описанието, може да използвате кода за отстъпка DRUMEVA10 за 10% отстъпка. Ей, добре. ESP. Ще сега ти кажа. Да. О, много добър. Аз какво ти казвам? Чакай, още не е готова. Ето ми ги палачинките. Добавих си отгоре ябълка. Радко ми даде идеята да настържа. Чакай. Изглежда като зеле, ама да. Сложих малко какао, фъстъчено масло. Хапнахме палачинките, бяха доста вкусни. Ще приключа клипа до тук. Надявам се да ви е бил интересен. Ако е така, може да дадете палец нагоре, да ме последвате в другите социални мрежи, като Instagram. Ще оставя линкове долу в описанието. Още веднъж благодаря ви за гледането и ще се видим в следващия клип. I'm sick and tired of living in LA.